Наричат го снайпера. Стоян Копривленски е най-известният български шампион в лека категория в световния кикбокс. Роден е в Бургас, по образование е морски офицер. Стоян започва спортната си кариера с намерението да стане футболист. След 5 години сменя топката с боксовите ръкавици. Усърден в бойните спортове, скоро е забелязан от Майк Пасанье, треньорът на Бадър Хари, най-легендарният кикбоксер в света. През 2017 успява да влезе в висшата лига по кикбокс и се мести в Амстердам. Започва да жена успех след успех в турнирите на Glory. Участва в Max Fight. Превръща се в несравним рекордьор. Към декември 2021 той е номер едно в лека категория в официалната класация на Glory. По-малкият му брат Мартин е балкански шампион по кикбокс. В момента следва спортната академия в София. Първото му състезание по Муай Тай, където печели безапелационно първото място. На 7 октомври двамата братя ще бъдат звезди на арената на най-големия кикбокс турнир, провеждан в България. Този на арената Glory в Бургас. Когато Мартин ти каза, че иска да върви по твоите стъпки, ти какво му отговори? Добре ушли. Добре заварили. Какво му отговорих? Че много се радвам да продължи да по моите стъпки, но единственото, което искам от него е, ако започва, да не се отказва. Ако го влече отвътре, да не се отказва и да е постоянен. Това ли е важното? Отдаденост е най-важното. И това е направи. А какво казахте двамата на вашата майка? Тя просто трябва да го приеме. Няма какво да й казваме. В началото й беше много трудно да приема всеки матч, понеже се получаваш удари, нали, има някой път травми, щупвания. Това е за една майка е много тежко, но постепенно видя, че това е нещо, с което искаме да се занимаваме. Това е спорта, с който навлече, в който се чувстваме живи и го прие. И на подкрепа. В документалния филм за братя Кличко има един кадър и едно много кратко интервю, от което става ясно, че майката на братя Кличко не гледа техните мачове. Когато започне мача, тя излиза, взима си чантичката и държи в другата ръка телефона си и в зависимост от това, кой от братята се бие, другия веднага се обажда на майка си и казва, добре, всичко е наред, няма контузии. Има нещо такова и при нас, но бащата е този човек, който е държи в течение какво се случва с мача. Каква е неговата роля във вашето израстване? Бащата помага ни, защитавана. Също така успокоява и майката, че всичко ще е наред и няма да имаме контузии. С тези умения, които притежавате, за вас е много важно да имате самоконтрол. Ти ми каза преди малко по време на рекламите, човек трябва да потиска и егото си. Защо? За да се докажеш в този спорт, и не само в този спорт, трябва да потискаш егото. Трябва да пребориш вътреш това, с което те кара да си мислиш, че си нещо голямо, а всъщност има още много накъде да растеш и трябва да си много дисциплиниран. Това е най-важното според мен. Казвайки това, тъй като ежедневието е доста забързано на момент и е доста напрегнато, виждате какво се случва и по улиците, и в нощните заведения. Опитва ли се да ви провокират в различни ситуации? Аз съм сигурен в това. Абсолютно. Как вие си казвате, не реагирам? Не ставам и на този... Не. Просто не обръщам внимание. Наистина, просто няма смисъл да се занимаваме с глупости, защото това са глупости. На улицата единствено стават само били. Най-много да стане някоя контузия. Затова избягваме спора. Казвам, ти си прав и си тръгвам. Стояне, ти живееш от години в Нидерландия. Харесва ли ти там? Защото това е трамплин за твоята кариера. Абсолютно е трамплин. Държавата е доста добре структурирана. Харесва ми от гледна точка на това, че имам изключително много спаринг партньори, много добра школа, където мога да се развивам като боец, като състезател. От гледна точка на среда ми липсва България, понеже, както ти казах по-рано, аз съм балканец, ние сме от балканските държави. Те са Западна Европа, малко по-различен менталитет имат от нас. Тук ми е средата, тук се чувствам много по-добре. Но знам, че ако искам да постигам големи успехи, трябва да съм там. А защо там толкова бурно се разви този спорт? Нямам идея, наистина. Може би преди 30 години е започнал да се развия там. И
просто налагат. Имат много по-голяма дисциплина от нас, може би. Да. Дисциплина. Въпрос на дисциплина. Невероятно правилна методика. И правилна методика, казваш ти. Да. Ти имаш ли колебания дали да тръгнеш специално в този спорт? Ами, не. Аз подражавах на брат ми, подражавах и на много други бойци. И това ми носеше един стимул да тренирам и аз. Кое е най-важното за вашата физика? Мисля, че няма нещо, което да е най-важно. Трябва да си винаги в много добра физическа форма, да си подготвен, защото на най-високо ниво всички са подготвени физически. Но мисля, че по-важното е психически да си здрав, ментално да си стабилен. Това е което печели мачовете. На 7 октомври в България става за първи път арена на подобно събитие. Като това, в което вие ще участвате. Как убедихте всички тези бойци да дойдат тук? Ами това не е просто някаква случайност. Със сигурност. Това е плод на много труд. Аз съм вече 6 години в Глори, тази организация. И това е плод на много победи, на много добри отношения, създадени добри отношения, създадено доверие между мен, мой екип и организацията. И така се случи. Просто от моя екип направихме предложение да заповядат при нас България. Проявиха интерес и така. Как изглежда уважението между състезателите във вашия спорт? Защото това е много силов спорт. Той е контактен спорт. Извън ринга, какво се случва? Защото ти използва думата уважение. Те изразиха уважение и идват. Уважението се усеща. Трудно е да се обясни с думи. Трябва да го усетиш, то се усеща с жестове, с някой път с най-малките неща, усещаш, че човека усреща уважава. Извън ринга, поддържате ли приятелски отношения помежду си? Или трябва да мине време, за да се случи това? Говоря с останалите състезатели. Да, поддържаме. Имаме си, но в повечето случаи всеки е заед в неговата кариера и е насочен с неговите, се занимава с неговите задачи. Нямаме толкова много време да поддържаме по-приятелски отношения. Какво искаш да вземеш от брат ти? Защото той е по-големия, по-старшия. Ами всичко, което искам да взема, той си ми го казва. И не смятам, че в момента има нещо, което точно искам. Но за сега няма. Някога бихте ли си справили един срещу друг? Само на спаринги. Това ще е много голям стрес за родителите, най-вече. Да. Яскам се. Добър отговор. Били отиша ли ти в Нидерландия? Да, аз доста искам да отида там. Като за начало съм планирал да започна с някой лагер, но до момента с университета малко ми се преплетат нещата. Това за дисциплината винаги ми прави силно впечатление при разговорите ми с професионални спортисти, защото е като урок за цялото общество. За да успееш, трябва да има върховна вътрешна дисциплина. Какво включва тя, Стояне? Наистина е така. Много е важно дисциплината, защото много често нямаш мотивация. Ние тренираме правим 10 тренировки, може и повече на седмица. Няма как през всички тези тренировки ти да имаш мотивация да отидеш и да си унищожиш тялото в залата. По някое време всичко те боли. Но единствено дисциплината и желанието за успех те държи и те кара да отидеш пак в залата и да си гониш целта. Във вашия спорт колко е дълголетието? Какво е дълголетието? Много зависи също и от категорията. Много зависи от това на колко години си започнал, колко травми имаш. Може би между 35 и 40 приключват кариерите. 35 и 40? Да. Когато я приключите, как си представяте живота си? За момента не съм мислил толкова. Не мислиш? Той е много далеч. Да, да. Той е много далеч. Фокусирал съм се върху кариерата изцяло. Може да поканиш хората в Бургас. Не само изкушените от вашия спорт, тези, които са огледали, тези, които го познават. Може да поканиш и хора, които... Бадър Хари е на линия. На линия. Готов е да направи едно много голямо зрелище, което е наистина неочаквано поне за мене. Не очаквах
понеже той трябваше да се бие един месец преди това във Франция, но мача му отпадна и, и се случи най, нали, най-хубавото за нас. Той да дойде тук в България и да се бие. Това, това може би няма да се случи повече никога. Защо така, той е толкова голяма личност за, за вашия спорт? Защо? Защото винаги предлага зрелище. Той излиза или, или, или той нокаутирва, или него го нокаутирват, но винаги предлага зрелище на хората. Той не излиза да победи по точки, не излиза да, да, да си играе на някакви леки игри, леки, лек кикбокс с противника. Той излиза да го размаже, а хората реално искат това да гледат. Хората искат да гледат зрелище. Не е за всеки. Не е за всеки. Не, не е за всеки. Марто, беше много приятно да, да се запознаем, да се видим. Сигурен съм, че ще има много хора в Бургас. А защо, между другото, избрахте Бургас? Това е родния. Освен, че е родния ви град, разбира се. Родния ни град е. И разбира се, получихме подкрепата на общината в лицето на кмета, което вече дава друга тежест също така и, и предговори пред нашата организация, когато цяла община стои зад проекта, имат много по-голямо доверие към нас. Как сте с момичетата? Как те се вписват в дисциплината, която е необходима, за да вървите напред? Вписват се, разбират ни. Разбират ни. Напълно. Беше много приятно, господа. Бъдете много здрави. Успех на турнира ще го гледаме, защото знам, че ние ще го излъчваме по ринг. А сега